Здравейте, вие гледате 6-ти епизод от 2 луди маски. Личен живот. Аз ще ви разкажа за моя живот. Но поне да не помня някои неща, ще започна от случката с моето куче. Понеже баба ми и дядо ми живеят в Смолян и си имаха едно куче. То се казваше Бонко. Те са отгледали от съвсем малко бебенце. И всяка година, като ходих на Смолян, се радвах, че той е с мене. Но една вечер, като едно куче, голямо черно, много голямо черно куче, го подгони, той изчезна и се върна късно вечерта, много мръсно. И баба и дядо решиха то да спи в градината. И понеже не може да влиза в къщи, не са го изкъпали, то си стана мръсно и спа в градината. Една сутрин, като се събудих, го видях в къщата на леглото си. Отпаднало и почти мъртв. Попитах баба ми какво му е. Баба каза, че тя, като я намерила сутринта кучето, то не можело да ходи. И затова го прибрала, изкъпала го и го сложила в леглото. Вечерта, като се прибрах от игра, то повърна. И беше много зле. А на сутринта не го видях. Дядо каза, че го е закарал в клиниката да го се оправи, но така и не се е върнал. Казаха... Да, дядо каза, че е починал. И са го заровили точно срещу нас. То беше страхотно куче. Това е най-тежкият ми спомен. Само това ще ви разкажа. А най-добрия е беше през 2009-та. Когато с една моя приятелка отидохме на море. И то на хубаво място. Тоест, минаха и нас взеха в Смолян. Ходихме на Шипка, град Шипка и връх Шипка. И после в Трявна спахме на бунгало и обиколихме града. После отидохме на Обена и една седмица се забавлявахме, ходихме на плажа, забавлявахме се, ходихме на басейн в курорта, който отседнахме. Това са най-хубавите и най-лошите ми спомени.